Здравейте, хора! Този уикенд, заедно с група приятели, които може би познавате, решихме да отидем и да постреляме малко с истински оръжие. Ето как протече всичко! Докато чаках да се появи Лилио в компанията на Вени, Петю и Веско, се заговорихме за сериозните неща от живота. Изгащиха ми даваха First Blood и после Вени за 45 минути игра и Нейн Фейл. Почна да ми напомня как съм дал First Blood и затова сме загубили човека. Беше толкова тъпо! Как можеш да даде First Blood? Ще ми се Джоани. Гонят Лукси и остават Ада Керито ми само. Ама Треш трябва да се грижи за Ада Керито. Аз трябва да се грижа за тези, които са нафитнати, защото съм танк. Много ясно. При което аз ни обяснявам... Сапорта винаги трябва да си прияда керито, нали, Андре? Точно така. Точно така! При което винаги обяснявам как си спечелила Лейна. Спечели го! А Петя... Слава богу, Лили се появи и дойде време за стреляне. Първи откри сезона в Веско. След това дойде ред Петя да направи своето първо стреляне. Вени реши да пробва първо с малокалибрен Рюгер. След това тя се престраши да премине на 9 мм патрони. В един момент Веско реши да задава интелигентни въпроси. Ай, това колко метри са? Лили, която миналия път показа, че може да стреля с 22 калибър, сега реши да пробва направо с 9 по 19. Погледнем какъв е резултат. Когато най-сетне дойде моят ред, на масата се беше събрало значително количество железария. Аз реших да направя нещата по-сериозни, започвайки с 45 калибър. Пистолетът е на Хеклер и Кох. .45 калибър определено показа силата си, но бе нищо сравнение с това, което предстоеше. Виждате 50 калибровият патрон на Desert Eagle. Един от най-легендарните пистолети, добре известен на геймърското общество. Специално за него бях помолен от инструкторите да нося очила. По реакцията на хората може да съдите за силата на изстрелите. Това директно ми рикоширано. Поради особения начин, по който изкачаха гилзите на Desert Eagle нагоре, те рикошираха в покрива на кабинката и се удряха право в челото ми. Ето затова трябва да се носи очила. Затова трябва да си с каска. О, Боже. След като аз едва не си разби главата с гилзите на дезерта, дойде време да си кажем чао. Чао! Чао! Това беше всичко от мен за тази седмица, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да дадете палец нагоре, както винаги. Може също да се абонирате към Facebook страниците на Лилио, на Вени и моята Facebook страница. Ако обичате екшена и фантастиката, може да си поръчате и моята книга Звездни асове. Сайта е ето тук. Това беше всичко от мен за сега. Чао!